Връщаме се отново в студиото на Утро в нашия град. Във Варна ще има паметник на Вълчан войвода. Как ще изглежда монумента, къде ще бъде позициониран, ще разберем от Васил Гинев, който е писател и председател на организационния комитет за изграждането на монумента. Добро утро, господин Гинев. Добро утро. Разбрахме, че вече има развитие по проекта ви за изграждане на паметник на Вълчан войвода във Варна. Разкажете ни повече. Миналата седмица бяхме на заседанието на комисията по естетизация на градската среда и за моя изненада и на всички от инициативния комитет се стигна до много добро развитие на нещата. Комисията разреши на старото място, което е на завоя, големия завой на Галата, панорамата, която е да се изгради паметника. Като преди това, нали, имахме там разни различия с тях, но този път много бързо, единодушно комисията, нали, гласува да има паметник за точно на него място и стана много добре. Казахте старото място, всъщност е имало предложения и други. Имахме и други предложения, но на предното заседание ние предложихме това място. И тъй като не беше одобрено от комисията тогава, получихме, нали, от тях писмо да посочим други места. Ми посочихме сега в това заседание, посочихме две места пред до самата община, където е арменския и еврейския паметник. Те са на оградата на музея там. Другото беше в морската градина, имаше в Аспарухо там едно-две места, но едното не е удачно заради морска администрация, там пречим на кулата, другото пък ще правят път, който ще разширява Аспарухово Галата на метан. И това бяха местата, но комисията единодушно реши, че трябва да се върнат на предното място. Може би са размислили, разбрали са, че там е най-удачното място и там решиха. Всъщност, миналата седмица ние имахме разговор с директора на Регионалния исторически музей, господин Плетньов. Той каза тогава, че няма нищо против самия паметник, но една от резервите му беше мястото всъщност. Защо трябва да е там, където сега ще бъде всъщност? Защо трябва да е над всички, нали? Така да изпъква над всички този паметник? Не знам доводите на господин Плетньов и нещата, които са в главата му. Обаче Вълчан войвода си е над всички. Той няма как да не бъде над всички Вълчан войвода. В романа е описано абсолютно всичко и аз стоя зад всичко, което е написано. Всяко една сцена от книгата, всяко една случка, всяко едно име е проверявано поне по три пъти от мене. И не само от мене. Нали? Е абсолютно вярно това, което е с много герои, с един Христо войвода, което ако питаш, почти никой не знае за какво става въпрос, нали? А това е Сокола на Странджа. Не Вълчан войвода е Сокола на Странджа. Христо войвода е Сокола на Странджа. За един Алтан Стоян, за много други войводи. За Бойчо войвод, за Драгул, за много-много. Това са герои, какво да ви кажа. Самата чета на Вълчан войвода, която е, нали, в годините е, нали, варирала, но 300 души, между 200 и 300 души, една огромна чета, нали, сила за него време, с много неща. Вижте, искам да ви кажа нещо друго. Винаги, особено в България, ще има хора, които по един или друг начин ще изказват разни мнения, всеки иска да изкаже някакво мнение, всеки иска да защити дали своето виждане, дали нещо друго, което не е заказване и така нататък, но де-факто дори в този роман само 10% да са истина, да не говорим, че цялата книга е истина, само 10% да са истина в тази книга, Вълчан войвода не могат да го стигнат въобще, да се доближат до него с делата си, с това, което е направил за България. Няма как, нали, заслугите са според делата.
Нали, така ги оценяме. Ако някаква друга измеримост има сега в момента, нека да излядат да я кажат, коя тя да я знаеме. Сега, че не било точно така, че било, нали, предния път пак го коментирахме, искат да размият образа на Вълчан войвода, да кажат, че имало 20-30 други вълчановци, нали, го казахме, че след освобождението разни поборници, хора с ним, правят си снимки, аз съм Вълчан войвода, те го питат, нали, ма ти се казваш Иван Къв Вълчан, е да, ама ми викаха Вълчан, нали. Няма нека да представят един документ, от който примерно 20 вълчановци, 19 са убити. Защото най-търсеният в империята Вълчан войвода, по него време, нали, то говорим за отрязък от 80 години, една хазна злато дават за главата му, нали, трябваше да има някъде написано, че хванахме един вълчан, втори вълчан, трети вълчан, ами няма такъв вълчан. Нали? А като имате на предвид, че останалите живи хайдути, които са доживели до пределна възраст, нали, които са остарели с една дума, това са на пръстите ми на едната ръка се събират. Да не ги изреждам, нали? Как ще изглежда самия монумент? Има ли изготвен вече проект? Има, да. Има, има така, нали, изготвен проект, което, нали, как ще изглежда? Войводата ще бъде с войводската си премяна, нали, в лявата ръка държи пушка. Наистина от пушките, които са, нали, на него време, когато е бил около 35-40 годишен, с силехлъка, с пиштовите, с камите, с това, хванал сега, нали, камата и пушката, гледа, нали, стъпала на един камък с един крак на другия и гледа напред, нали, в далечината, нали, дали гледа за неприятели, дали гледа за приятели, тя вече е отделна работа. И ще има, нали, постамент, нали, направен така красив, с, естествено, с облицован с камъни, с това ще бъде родено. Имаме идея, тъй като е, нали, е пресрещал и гемии тук по морето, да има и такива синджири, нали, които са като котвени, нали, да има поставени, ще има осветление. Надявам се и камера да се сложи, нали, да няма някои недобросъвестни или някои хора, които... Общо взето... Колко голям ще бъде паметникът? Нами, като размери. Доста голям смятаме да бъде паметника. Значи само скулптурата би трябвало да е около 6 метра. Проучихте ли там терена всъщност, където ще бъде? Да, за сега първите проучвания показват, че няма да имаме проблем с въобще с изграждането на паметника, с това. Смятаме, че наистина мястото, което е и това е мнението и на по-голямата част от варненци, че там трябва да, там е мое мястото и там трябва да бъде паметника. На входа на морето, нали, просто много добре. А ще бъде ли пуснат проекта за обществено обсъждане? Трябва сега, след като изготвим проекта с параметрите, с всичко, с заснемания, с това, да се представи в общината. И после и на комисията ще вземе това. Възможно и в София после да отиде. Нали, това. Там процедури има, нали, които трябва да се свършат. И общо взето това. Но все пак имате подкрепа от хората. Това много, при предните ви гостовани видяхме така, доста много, хора се обадиха. Много голяма подкрепа има от хората. Много голямо желание има от хората, нали, да се направи нещо. Ами, ние сме обикновени хора. Ние не сме някакви хора, от които голяма величина, но правим каквото можем. Нали, по нашите сили, каквото може да направим, го правим. И с финансирането изцяло дарение ли ще бъде? Да, по принцип изцяло искаме да е дарение, защото това е памет българска и трябва да бъде изграден от самите българи. От нормалните хора, гражданите на Варна, не само от Варна, цяла България. Нали? Така че просто така мисля, че е най-добре. Също ще бъде всъщност изписана на нашите екрани банковата сметка, където хората, които искат, могат да помогнат финансово за изграждането на монумента. Кога се очаква да бъде изграден този паметник? Ами, много зависи кога ще приключат тези процедури и кога ще наберем началните средства, така да може, нали, да започнем една работа. Сега имаме, нали, разговори с
скулптори, нали, които да видим кой е в състояние да изгради, нали, да направи това нещо, нали, тая скулптура, защото тя не е някаква шега, нали, някаква скулптура, тя е на Вълчанова вода скулптурата. Абсолютно аз лично държа, нали, образа на Вълчанова вода, както е в графиката, която сме дали, това е прерисувано от антивтични документи. Нали, просто трябва да бъде едно към едно. Всичко друго е, нали, и тялото му трябва да бъде, нали, всичко, но трябва да бъде Вълчанова вода. Да кажем всъщност за връзката на Вълчанова вода с Варна, защото друга от резервите на господин Плетньов, когато разговаряхме, беше защо пък точно на Варна? Примерно защо не е в Бургас, на юг? Ами защо Левски и Ботев са във Варна? От Варна ли са Левски и Ботев? Или защото с годините са наложени като герои в България, по една или друга причина, нали? Защо са във Варна? Какво място имат във Варна? Защо толкова други герои са в Морската градина, наредени един до друг? Защо? Какво имат във Варна? Еми, нали са българи? Във всички градове трябва да има герои. Трябва да се почитат героите. Значи, аз съм го казвал и преди, трябва да се знаят. Един народ, щом не се знае историята, той е загубен. Той е завинаги, за вечни времена е загубен. Защото няма как да знаеш къде отиваш, като не знаеш къде си бил. Историята е едно правдиво отразяване на минали събития и факти. Това е истината, това е историята. Трябва как... Вълчанова вода защо трябва да бъде? Вълчанова вода е роден в село Копан, днешна Турция. Това е Одринска околия, примерно. Нали? Оттам, по дадени обстоятелства, отива и си купува една къща в село Голица. Никога не е махана къщата му от село Голица. Това е било в старото село Голица, сега в днешното село Голица, нали, то вече няма нищо общо с старото. Но там е била къща с годините, разрушена и така нататък. Но там е живял Вълчанова вода много години. Другото, което е, едни, тук е посещавал, тук е във Варна, е имал няколко етака, които чакат, нали, хаберите от Русия, които идват, нали, пощата и така нататък. Когато е причаквал, нали, хазните по море, което е бил, значи едната от пещерите, която беше тук на Галата, има на Пашадере, Карадере, има в Носкалиакър пещерите, които са. Сега веднага се чуват те, ма пак има манярски неща, са, загатват се. Това не са манярски неща. Това са истините за него време. Как да кажем, бил е на Нос Галата в хотел Звездоброй или къде е бил? Нали, е бил в пещера, нали, са се крили, нали, са, там имало рибари, нали, при рибарите, нали, да могат да атакуват незабелязано и така нататък. Това е било един от похватите, нали, на Вълчанова вода. Как нямам думи просто да изразя това, че няма, защо трябва да е във Варна? Еми защо не? Нали, нека някой да отговори защо не. Вълчанова вода си е точно тук, защото е свързан с морето, защото е свързан с Варна. Тук в хановите отсяда, тук в гръцката махла и, нали, край Морска гара. Тук е в гръцката махла един от етаците, главните етаци, които, нали, е посещавал. Тук е идвал да оглежда къде са при предстоящите войни, да оглежда къде са турските гарнизони, колко войска има, къде, как. Знаем, че във Варна е имало най-много турска войска. Нали, знаете, че цяла България е освободена, ама Варна е освободена 5 месеца след това. Нали? Едно е 3 март, друго е 27 юли. Нали? Просто има голяма разлика. Турците не са искали да освобождават Варна. Защо ли? Просто... Интересно, наистина. Има ли вече всъщност набрани средства? Казахме всъщност за банковата сметка, но набрани средства има ли вече за паметник? Ами ние изчаквахме за сега, нали, спирахме всички, нали, желаещи, защото трябва да бъдеш сигурен в нещо, че ще стане, че ще е факт. Тогава, нали, сега стартира вече, нали, тази кампания и първоначалните средства са от нас, нали, от инициативния комитет. Смятам, че колкото по-бързо се съберат,
средства, толкова по-бързо ще има, фактически ще има и паметник. Смятате ли, че ще успеете да наберете всички необходими средства обаче? Еми, така смятаме. Оптимисти сме. Да видим дали ще стане нашата задача, която сме си възложили. Надявам се да от цяла България да откликнат хората, както нали, до сега се обаждат. Много са заинтересовани, много са възхитени от това, че най-накрая обаждат се хора, че най-накрая излезе една такава книга в България, която да отразява нали, истината, историята. Казахте книгата, но всъщност в неофициалния си разговор ще си позволя да споделя, че говорихме и за филм, който имате така идея да бъде направен филм за Вълча воевода. Наистина, че имам идея. Нали, написал съм сценария, вече е готов. И живот и здраве, ако можем да наберем, нали, да има средства да го направим, ще бъде добре. За сега е само на сценарии. Може ли цялата тази обемна информация всъщност да бъде събрана в един филм? И сега умуваме за това нещо. Много са, нали, няколко са нещата, нали, които как може да бъде направен, по какъв начин може да бъде направен. Моето лично мнение е, че говори се за игрален филм, нали, говори се за трилогия, говори се за сериал. Лично моите предпочитания са за сериал, защото обема на не само на книгата, на самия сценарий е голям. Охванати са много, много години, много случки, много неща, които са много важни за България. Би трябвало всички тези неща да влязат в един филм, за да може не само България, да може и други държави да се запознаят, да видят с нашата история, да видят истината за нашата нали, история. Трябва да се спре вече с това говорене, че нямало турско робство, че на някои от тези хора, които са убити с нали, професорски титли там по история и това, да спрат на всеки, което му е угодно, такава да е историята. Няма как да стане. Историята си е една истина, която те не могат да мъчат се по всякакъв начин, да я изопачат, да си по тяхно мнение, нали, както е. Но това не е така. Нека историята да си бъде истината. Едно невероятно зло, което се е стоварило върху българския народ. Това са 500 години невероятни мъки и страдания на българския народ. Ето един... Значи при някой друг такъв разговор с вас няма да забравя да ви донеса написаното от самия Христо Ботев. Това е за самото турско робство, какво представлява и за българския народ по него време, какво представлява. Също ще бъде интересно. Господин Гинев, аз ви благодаря за това гостуване и за този разговор. Желая ви успех от тук нататък. Наистина, дано успеете да реализирате този паметник, дано по-бързо наистина да наберете средства и да започне неговото изграждане. Благодаря ви отново. Да.